на една сцена с басейна, дето си се обличал и ми обясняваш, и аз ти обяснявам кое къде ще се вижда, това тук ще се вижда ли, камерата къде да е, само един човек, там от среща никой, ти такъв, да, да, и поричето ми ли на кенгур тук. Ние обсъждаме въобще всички сексуални теми, като се обсъждаха, боричето беше на кенгур тук. Никой не му прави впечатление. Замисляла ли сте се, че единствено сексуалната енергия сътворява? Всичко, което виждаме с очите си, е създадено само от сексуалната енергия. Гот сцена с Лили ми беше определено така. Нещо, което трябваше да преодолея, притеснението си, факта, че целувам жена, че и не само. Бях се подготвила, че ще ми се вижда голото тяло, но лично аз, Силвия, човека Силвия, съм на мнение, че гърдите ми са само за избрани хора, не за всички. Тук имам конфликт чисто човешки и професионален. Нали? Тоест, трябва да преодолея човека в себе си, за да бъда професионалист, който се изисква да бъда и ми се иска, аз бих искала да бъда. И да, това ми беше много голоти и много нещо. В смисъл, насякъде, където ми се вижда гола плът, ми беше вътрешно напрегнато. Искрено се надявам да върши работа за това, което сме направили.